Здравейте! Намираме се в нова кооперация зад Мол Парадайс. Прекрасна локация, много добро строителство. Ще ви представя един огромен апартамент с много хубав хол, както виждате, с френски прозорци, които дават изключително много светлина. Изложението тук, както се вижда, е юг. Вижте каква прекрасна гледка има към планината. Прекрасно. Сега от позицията, в която съм, ще видите колко е голям хола. Ето. Така. Приближаваме към другата част на хола. Би могло да бъде кабинет. Би могло да се прегради. Кой както си представя неговото собствено жилище. Това е балкона, не е голям. Ето. Излизаме на балкона, съвсем достатъчно да може да се сложат две прекрасни малки столчета и масичка. Ново гледката. Ето я, красивата витоша. Това е по-скоро югоизток. Това е самия блок. Вече има акт 16 с луксозни общи части. От тук имате пак поглед към големият хол. Така. Тук е едно сервизно помещение. Завършено на тапаш, пъкловка и замазка. Никак не е малко. Баня с тоалетна. Би могло да бъде, поне за това е предвидено. Ето големият хол. Влизаме навътре към апартамента. Точно срещу нас е едната спалня. Пак френски прозорец, голям размер. Нещо, което не се среща напоследък, за съжаление. Югозападно изложение. Така, от довършителните работи се вижда тухлите, с които е строена сградата. Тук имаме един на втората спалня прекрасен ъглов прозорец, който отново хвърляме много светлина. Така. Малка ниша, гардеробна. Ето го това прекрасно югозападно изложение. Красота. Също балкон, малък. Ето това е балкона. И излизаме от втората спалня. Точно срещу нея има една тоалетна, или би могло да бъде мокро помещение, защото точно до нея има второ такова. Това е вече по-голяма баня. Така, на излизане от апартамента, ново, първата спалня и поглед от другия ъгъл на големия хол. Пак казвам, холът е прекалено голям. Спокойно може да се прегради трета спалня. Даже мястото е ето тук. Спокойно тук може да се затвори, който иска да постигне още една спалня, която ще си има там и баня. Собствена баня. Това е. Локацията е много добра. Ще бъдете изключително мобилни, ако си купите апартамент в този район, тъй като метрото ще бъде на ваше разположение само на пешеходно разстояние от жилището ви. Това е. Ако се интересувате, обадете се на нашите телефони 0885 15 74 93. Фирмата е София Investments. До скоро ще ви очакваме!